Това са буквално дрехи изкарани от Тему и можеш просто да ги пробваш, в смисъл. Това беше ясно, че нещо ще се случи. Сме облечени прекалено не за ток. И Арбалич ще ходи взима резервацията, сори майна, ама... Нито Арбалич ще хване резервацията, нито ние. Вероника и стана супер топло и лошо. Здравейте, хора! Аз съм Вероника. Аз съм Еми. А ние сме Girls Behavior. Така, значи... В този канал искаме да ви покажем нашия ту интензивен, ту забавен, като цяло странен скучен живот. Защото на нас постоянно ни случват някакви много странни неща, наистина много странни неща. И просто искаме да се забавлявате с нас, защото няма да ви е скучно. Повярвайте, няма да ви е скучно. Ще се залият от смяха, но скучно не. Да. Днескашния влог сме ви представили един наш ден, в който отиваме на дискотека, от която дискотека ще видите доста интересни моменти. Доста неща, да. Много се надяваме да ви хареса и се надяваме да се абонирате за нас. И също така, ако искате ни последите в Инстаграм, тук някъде трябва да бъдат поставени. Някъде тук. Някъде вие ще Някъде ги по видите. целия екран. Да. Надяваме се да сме ви интересни като цяло и да се забавляват с нас. И ще има много забавни видеа за напред, надяваме се. Така че, това е първото ни видео и се надяваме да ви хареса. Да. Ми хора, с Вероника сме в естествения ни хабитат и отиваме пак всичко в последния момент да правим, защото уж сме цял ден заедно и накрая пак нищо не свършихме. Усещам как в 10:30 ние няма да сме готови. Да, ще изпаднем в нервна криза, особено Вероника. И ще бъде нещо страшно просто, но всичко е под контрол. Ще се оправим и ще бъдем готини, нали? Да. Значи сега сме на Технополиса. Да. И отиваме да търсиме ринг за телефон, с който да можем да снимаме до вечера. Да. Защото по принцип Вероника има, обаче не е от Тему. Няма батерия и дори не можем да отворим капачето и да видим и батерии. Да. Така хора, но в момента намерихме ето този ринг. Обаче е много голям. И сега се чудиме какво да правиме. И дали да отиваме да видим в китайския магазин, дали има. Да. Иначе... Оле! Иначе има и такива микрофони. Ще много дали да си вземем. И сега ще видим, ще го обмислим и ще го решим. И то. 2 hours later. Така хора, значи сега сме в колата, ето ги, ето тук сме ги закачили и сега не знаем дали работят, надяваме се да работят. Чувате ли ме, гайс? И сега отиваме до баба, защото трябва да взема от нея неща и след После това отиваме до китайския отиваме магазин. до китайския, да, и после отиваме вкъщи и ще започнем да се оправяме, защото ние сме тутки и да. Така хора, сега сме на принца на китайския магазин и влизаме в момента да си вземеме прозрачни призрамки и да видим дали има рингове за телефон тук, защото ако няма, ще опитаме да правим каквото можем с фенерче. Вой! И това се нарича чиста селянка с почица маринова. Така, Тук хора, да ви кажем, в този китайски магазин, това са буквално дрехи изкарани от Тему и можеш просто да ги пробваш, в смисъл. Много яко. по принцип да. Има Гледай. всичко. Гледай как са нахвърлени стените. Хич не им пука на хората. Май няма. Много гадно. Няма. Сега какво правим? Моля се на всички богове. Ето ги бе! Ето ги! Взимам две. Много сме руси. И за тебе и за мен, нали? Взехме две презрамки, 4, деме 4 мачета и коси. И да не успеем да ги сложим и да носят добре, защото искаме да сме готини. Ще бъде много смешен експириенс сега. Просто усещам, че нещата ще загрубеят тази вечер. Ще ескалират нещата, да. И просто искам да ни запомните в този ни вид.
А не, че няма ни вид след малко пак да е. Да, и да ни видите след този ни вид. Колко сме прекрасни бомбончета. Направо не казва и на никое положението. Да, ще ви снимаме как си слагаме косите, как се пробваме, да се посмеете малко сега, защото аз съм сигурна, че това ще бъде Най-епичното от този влог. просто ще е страшно. Вероника, къде е колата? Вижте. Бързия Форд. Оп, локва. И така, хора, ще ви държим в течение, ще ви казваме какво се случва, ще ни гледате, ще ни се смеете. Да. Хора, сега си сложих. Вижте колко е часа първо. Сега си сложих мигли. Вероника и тя се оправя, и аз се оправям. Тук е страшна кочина. Страшна кочина. И да. Ще се включим с малко. Хора, така, вижте ни, като пълни идиотки сме, защото осъзнахме, че едните екстеншени, които взехме на Вероника, са много по-хубави от другите, които аз си взех. Сега имаме да вземем два от онези и просто това беше ясно, че нещо ще се случи, защото отиваме в последния момент до китайския. И така, просто... Много малко преди да затвори. Да, всеки път, разбирате ли, стават някакви такива работи. Бяхме книжки, и не знам какво щяхме да правим. Да, наистина. Наполовина сме гримирани. Ето. Аз съм изцяло Вероника е изцяло гримирана, аз съм наполовина. И така тръгнах да си пускам пресата, за да си изправя косата и тя ми вика работи от 9, става и тръгваме и станахме и тръгнахме. Нашите вече сигурно се чудят какво правиме, ама това е. Положението при нас е просто в последния момент всичко. Така. Всичко минава успешно. Ето Вероника там влогва за мъжа и в момента грима ми е недовършен. Нямам дори гланц, нищо. Червило, нищо. Отиваме вкъщи да се дооправиме. Сигурно ще хапнем нещо, защото цял ден сме аз на две палачинки, тя на една. И така, ще ви снимам още, ще ви влогвам още. И после ще ви покажем колко сме готини. Much later. Ние готови сме. Тук мъкна на Вероника багажа. Ето и нея. Просто всичко трябваше да стане много бързо и нямаше как да ви снимаме. Просто забравихме. И да, ето ни. Здравейте хора, в момента сме в Макдоналдс и малко ни е срам. Да, ето така сме. Защото сме облечени прекалено не за тук. Нали ви казахме, че имаме резервация до 12 градуса. Обаче, знаете ли какво стана? Закъсняхме. В момента е 11. Да, Ярбалиев, нашия спасител ще я И Арбалич ходи взима резервацията. Сори, майна, ама тъй то. Така че положението в момента е искам да си хода, ама съм гладна. Здравейте, чакайте. То просто си е така, съм го сложила. Ето го Иван, Вероника яде и сега отиваме към дискотеката. Ще ви... Днес бъдем на дискотека, блокче оттам. защото имам чувство, че нито Арбалеш ще хване резервацията, нито ние. Ще хванем всичко, аз съм сигурна. Как си? Ай, много ме боли! Аз съм тук, да те не си! Хора, много голяма шашканица е. Положението е много зле. Много зле. Много зле. Ето е положението. Положението е страшно. Хора пуснаха сръбско и Вероника ме изкара. На Вероника и стана супер топло и лошо, защото вътре получавам епилепсия и отделно над всичко ме боли всичко, защото няма никъде къде да седна и дойдох навънка да поседна малко, защото вече положението е
Искам да умра. Може ли да изглежда? Не, в началото. Еми не е пияна. Еми не е пияна. Малко ме хвана, но не съм пияна. Еми не е Ама не пияна. знаех, че не съм си пусна микрофон. Еми не е пияна. Стига си ми викала Емине, бе, брат. Не съм Емине. Не се казвам Емине. Емилиана. Абе, що ми оставя на кола? Ходи пини. Много ми се пие вода. Ама там има и вода. Мисля. Ето за тази кола говори. Ето там. Много съм важна. Значи, минава един, бута се, дърпате, бутате другия. Поне знаете, че в тези влакове сме много искрени, виждате всяка една ситуация и емоция от нас. Аз, знаеш ли, на една от песните си изкръщях нещо и то се оказа, че не ми е пуснал микрофона. Ама и по-добре, защото ще да съжалявам. Искам виж как само се заточите. И моите. Много е след положението, половината ми грим падна. Право вече искам да си ходя, е само 2. О, не, няма да си ходим. Донеси ми от някъде едно столче, ще седа цяла вечер, тук до 7 часа сутринта. Стой си тук. Ами тук ще седа. Ами аз ще влизам сега. Влизай сега, ще си говоря с хората, само си изключи микрофон да мога да им говоря. Еми на сепарета е по-яко. По-яко е. По-яко е. Харове да закриваш и от теб да умира. Симона, няма се няма, но идвам веднага. Much later. Ами след дискотека, палачинки. Ей така ние. Много сухо е. Браво, браво. Палачинките на Бат Миро, студентски град, препоръчваме, персонал уникален, палачинките много вкусни. Да. Не е спонсорирана реклама. The next day. Там, здравейте. Дискотеката приключи. Ние сме малко на следващия ден, съжаляваме за което. Но... Забравихме, наистина забравихме, спахме цял ден и то просто... Беше много... Аз в момента, в който се прибрах, аз само си изчистих лицето, махнах си грима, измих си зъбите и тропясах на леглото. Аз направих абсолютно същото и нямаше какво да ви снимаме. Като цяло и мисля, че яденето на палачинки беше достатъчно. Това беше края на всичко, после на сутринта бяхме зле. Да, Вероника стана в 5. Да. Да. Това беше от нас. Надяваме се да ви... Надяваме се да ви е харесал. Надяваме се видеото да ви е харесало. Пак тук може някъде да ни намерите инстаграмите, ако искате да ни последвате. И скоро ще има ново видео, надяваме се. Да, да, дано. Бай! Чао!